Добре, беби, краставичко. Кратуно, защо сега го хапаш така? Психопатче малко. Златни мамини шушулета, бубулета. Беби! Ей, злато, къде моето бебе? Штурче, какво мама ядеш? Какво яде бебето? Ей, психопатче малко. Беби, мама! Злато! Шуша! Шуша! Шуша, гуша! Кетенчетата на мама. Кетенцето на мама, хубавото ми кетенче, златно. Видим другите къде са. Злато. Кой ходи там? Шльопи. Ой, мама, злато. Мамино писанче хубаво. Айде, мама, да се прибираш.